Събитията, заложени в програмата за панаира, са разнообразни и са насочени както към децата, така и към възрастните гости на празника, съобщи кметът на град Павликени. Постарали сме се и тази година да заложим в програмата събития и за всички възрасти, да удовлетворим максимално желанията на нашите съграждани, на техните гости, които ще посетят града. Събираме в програмата български фолклор, съвременни изпълнители, изобразително изкуство, спортни прояви, театрална постановка. За втори път ще се проведе и състезанието Off-Road 4x4, като тази година ще участват най-добрите пилоти от цяла България. За да няма пристрастност, са поканени съдии от Русе, Разград и София, а тази година има и дами, които ще мерят сили на трасето. Всичко е съобразено според класа. Най-важното, което е, стремили сме да направим балансирано трасе, да бъде добре за всички. Не да се трошат, но и да бъде трудно преодолим. Това е идеята. Офроуд състезанието ще се проведе на 16 и 17 септември, а цялата програма на есения панаир в Павликени продължава до 23 септември, когато празникът ще завърши с концерт и открита изложба на традиционни носии от павликенския край.